Здравейте, здравейте с поредното издание на предаването Кота Спор. Този път гост в студиото е Красимир Калов, един дългогодишен, не знам дали точно да използвам думата, доайен в журналистиката, може още му е рано за доайен, но има доста сериозен стаж в медийното братство, отскоро е общински съветник, доста добре запознат както с спортните процеси, така и с обществено-политическите процеси, както в Бургас и региона, така бих казал и в цялата държава, а защо не и в света. Краси, здравей! Здравей, благодаря за поканата. Направо помислих, че ще ме връчваш за цялостно творчество някоя награда. Уточни, че още е рано. Но все пак ние горе да вземем, започваме в този занят и мина доста време, ми се струва. Ами да, но на мен ми се отразило по-лошо. Виж белите ми коси. Ти изглеждаш по-съхранен. О, благодаря ти. Само се прехвърлим. Повече форма. Да. За какво ще спорим или ще говорим днес? Ами ще поспорим за разни неща, но нека първо да започнем с това. Всъщност, ние винаги започваме тук с бургаския футбол. И той е една много болезнена рана, една отворена тема от много години. За съжаление, така колелото постоянно се върти, има лека надежда, която угасва много бързо. В момента положението е подобно. И така доста хора съм питал, заедно с Васил, доста пъти така сме поставили някакви тези. Хубаво да чуем твоето мнение. Защо бургаския футбол стигна това дъно? Защото имаше едни години, в които имахме два отбора в А-група. Да, имаше такива години. Дори заедно сме отразявали дербита или са ни забранявали на тепли на мен да ги отразяваме. На различни стадиони беше забраната. Да. А защо? Както е модерно да се казва, причините са комплексни. И това и ти, и Жоро го знаят, и вашите зрители. Накратко няма връзка между бизнес, който би инвестирал в футбола, може би отлив на талантливи деца, или не отлив, а загуба на талантливи деца, които изтичат към силните футболни академии в Пловдив, Разград, Стара Загора. Това е едно обезкървяване на бургаския футбол. Вероятно, в исторически план назад във времето, недостатъчно упорита и последователна работа в детско-юношеските школи. Вероятно, това е една от причините. Тоест, отдолу не идват талантливи деца и юноши, които да преминат в мъжките отбори и да останат тук. Добре, защо не се прави нищо да се задържат тези деца? Значи, Коце Марков, като ни беше на гости, каза, че за две години като изпълнителен директор на Черноморец, 40 деца са изтекли от школата на Черноморец. Това е огромна бройка. Специално Коце Марков и неговия екип наистина възродиха школата на Черноморец, която беше загубила децата си. Те отново я възкресиха, но не могат да се борят с конкуренцията на Разград, Пловдив и Стара Загора, където наистина има действащи академии. Така си мисля. Макар че един Пламен Крумов с лични средства и лични усилия прави чудеса в Сливен. Неговата школа. Мисля, че сините камъни, или как се казва. Да. Тоест, зад него няма големи бизнеси или общини. Той успява, доколкото разбрах от него, има трима национали в различни генерации, възрастови групи. В край на краища, като теглим чертата, това е важно. Има ли национали? Но това, което си говорим, не става въпрос за момента да обвиняваме ръководството на Нефтохимик Черноморец сега, в момента. Това е процес години наред. Да, аз това имах предвид, че в крайна сметка имаше времена, в които в бургаския футбол се наляха немалко пари, особено златния дъжд при ПСВК Черноморец и пак едно долу-горе голямо нищо от към школи. Тогава какво да говорим, че може би ръководството на отборите в годините назад не са възприемали на сериозно, може би, детско-юношеските школи. Аз си спомням, преди доста години беше Пламен Киряков, никога не съм крил, че сме приятели от деца, един ден извън и вика, откраднахме във футболния смисъл трима играчи на твоите хора, на ЦСКА. И тогава като дойдаха трима, Орлин Старокин, вратаря Владо Стоянов и още кой беше третия? Трима... Георги Божилов. Да. Божилов. Какво време беше тогава Нефтохимик си позволява да взима юноши от ЦСКА. Явно в онзи момент са работили много... При положение, че тогава собственик на ЦСКА беше Васил Божков. Да, явно са работили много-много с визия напред. Тогава, по едно време. Да, макар че стана две години, пък не пихим изпана от Б-група. Еми, всичко е конюнктура. Къде се загуби връзката тогава?
Аз имам едно предположение, едно мое мнение, нали, моя теория, не обвързвам никой с нея. В момента, в който политиката влезе в бургаския футбол, бургаския футбол почна да се развива непоследователно, а хаотично, с върхове, спадове и... Е, той ти сега влиза в политиката. Еми, искаш да кажеш, че бъсти съм политиката. Е, поне някой от спорта е влезал в политиката. Добре, всъщност ти си в спортната комисия? Да, в спортната комисия съм. Добре, някаква, така, поне някаква лъча надежда за футбола, виждаш ли за спорта въобще? Ако лъча надежда се приема като едно изливане на пари от община Бургас в бургаския футбол, смятам, че няма такъв лъч. Защото ние тримата много обичаме футбола. Но в този град, да кажем, има хора, които обичат конен спорт или шахмат или бадминтон. И те биха се почувствали доста ужасно и тъпо, ако ние превърнем един спорт в фаворит за сметка на останалите. Община Бургас трябва да развива, моето мнение, детско-юношеския спорт, трябва да развива спортната инфраструктура, а професионалният спорт, нали, затова е професионален. Вие, например, сте професионални журналисти. Е, община Бургас или гражданите на Бургас дават ли ви нещо? Вие ходите ли да правите протести и да казвате дайте на комисията по култура или на комисията по, не знам, по социална политика, финанси, да отивате с плакати и да казвате дайте. Ние какво да развиваме? Детско и внушевска журналистика. Не, искам защо да кажа, че, искам да кажа, че професионалният спорт е професионален, а ако проси пари от публични средства, спира да е професионален. Добре, а толкова ли няма кой да инвестира в Черноморец, нефтохимик, Черноморец... Това е въпрос към бизнеса. Там и ти си по-близо до Черноморец. Още нещо. В момента 82% от нефтохимик държи община Бургас. Тоест притежава. Държи... Сега тук трябва да бръкна в тази чаша с вода и да се измия ритуално ръцете. Това странно решение беше взето през миналия мандат. Ако не се лъжа, тогава само Станимир Апостолов беше против общинския съветник от СДС. Може да имало и малко още... бяха против. Да, може да имало още някой против, но той беше категорично против. Не съм сигурен за Георги Дражев, всъщност. Наистина и аз нямам спомен. Без значение, да, малцинство. Да, защото как да имаш професионален спорт, професионален футболен клуб, общинска собственост? Това на мен лично ми изглежда... Преди години Черноморец беше така, не знам дали помниш. Да, края на 90-те години. 96-та година по система, разработена от Йордан Цонев и Иван Костадинов, тогава спасиха Черноморец от изчезване. Да, и го върнаха в общински. Да, така беше. След което беше поет от... Но това е било работещ модел за 90-те години на миналия век, а сега, днес, може би... Не. Сега подобни модели, подобни, казвам, има в Монтана, има в... Етър, в Търново имаше подобен модел, всъщност обаче Пазарчик, може би. Пазарчик съвсем. Само, че там по-скоро не точно общината налива големите суми, а общината осъществява логистиката между местния бизнес и футбол или спорта въобще, защото в Пазарчик има силен волейбол, в Монтана има и волейбол, и баскетбол, и футбол. Да, на Монтана развиват 3 или 5 спорта. Да, тук са 100. Тук има над 100 клуба, които казват на общината дай. Да. И всеки е в правото си да иска. Всеки е правото си. Друг въпрос е, че не става въпрос общината налива да субсидира всеки един клуб според 100% от тези нужди, защото това е невъзможно. Тук говорим за екипировка, за спортен календар. Повечето клуба, нали, раздават и заплати на свои служители, треньори. Това е много трудно общината да го покрие. По-скоро в логистичен план, може би, се желая още нещо, но особено пък след тези няколко месеца на корона криза. Да, тези месеци нямаше как да се развива дейност, но уверявам те, колегите ми от комисията по спорт, всеки е представител на различни политически сили, но всички са обединени около идеята да се помага на спорта. Няма заседание на тази спортна комисия, в което да не се обсъжда някаква помощ финансова за някакво талантливо дете, което ще се явява на важно състезание или ще се подготвя. Това постоянно се прави. Но общинският бюджет е лимитиран. Ако противопоставяме спорта на културата или на социалните грижи или на инфраструктурни обекти, не можем да говорим за професионален спорт, ако общината издържа някакъв отбор. Аз смятам така. Добре, каза инфраструктура. Докъде стигна стадиона в Медена Рудник? До там. До там, където е. На идеен проект. Еми, това беше част от
предизборната кампания на господин кмета, той е получил подкрепа и заради тази имаше точка. Имаше доста големи билбордове, да, пред един родник стадион. Аз лично, като спортен човек, смятам, че ако ние ще строим трети стадион, това означава, че сме се отказали от другите два. А на мен това не ми харесва. Аз точно да, ще те питам, действително толкова ли необходимо да се прави? Всъщност няма нищо лошо да се направи такъв един стадион. Не, но защо не бъдат насочени усилията най-вече върху това да спасим другите два? Защото там... Или поне един от тях. Там е, как се казва в... Цукцванг ли? Цукцванг, да. Нямаш полезен ход. Да, аз разбирам логиката на кмета и на неговия екип. Те искат да измъкнат бургаския футбол в случай от тази мъртва хватка на безкрайните съдебни дела и затова искат да построят трети стадион. За да може все пак да се развива някакъв футбол. Но ако тръгнем да инвестираме в трети стадион, значи сме се отказали от другите два. Така излиза. А там е безнадежен случай. Не знам, някакъв... Смятате, че е напълно безнадежен? Не, аз не смятам. Смятам, че трябва някакъв гениален юрист да застане да защитава общината, за да спечели. Там е тресавище. Според мен, все в някакъв момент ще трябва да се плащат някакви неустойки. Те всъщност при Лазур нещата са прости. Той си е частна собственост, там трябва да се откупи. Да, да. Макар че чувам, че има и други интереси, свързани с този парцел като цяло. Не стадион, към парцела. Да, парцела е интересен. За някои хора в него виждат интересен парцел. Всички ние, вероятно, като много по-глупави, виждаме стадион. Затова хората, които го виждат като парцел, ще преуспяват и ще прибъдат в бизнеса. А ние ще чешем езиците в който спор. Ние, да. Не само да се ги чешем. Действително, парцела е прекрасен. Локацията му е прекрасна. Е, представи си, там един хубав небостъргач. Или два. Той има за няколко броя, даже и за трима. Не знам, не мога. Просто, че стадион е не по-малко хубав. Малко трябва да се пипне, последно време е позеленял. Но там също е една заварена ситуация, в която в момента играе Нефтохимик, съжаление играе пред... Не знам дали новия сезон ще играе, да оцелее клуба. Но и миналия сезон играеше пред публика от 150-200 човека. А всичко беше направено заради публиката. Върнаха Нефтохимик от Созопол, за да играе в Бургас, пред своите почитатели, да могат да идват да го гледат деца, да заобичат футбола. Нали? Говорим за потенциални фенове на Нефтохимик. Нещо, което направи Черноморец, върна се по някакъв лакатушеш юридически начин, но се върнаха на акулите на нещо в своя дом. Лакатушеш юридически начин. Нямам предвид, трябваше да се споразумяват с синдиците. Намериха начин. Намериха начин да се върнат, да играят, да го постегнат. И двата отбора направиха каквото беше необходимо в тази посока, но може би феновете не оцениха тези усилия. Имам един приятел, Пламен, той се казва, абе ти вечно обвиняваш феновете. Все феновете са ти виновни. Ами не знам, може би ако феновете не следват тези два отбора, то може това означава, че се отказали от футбола. Може би трябва да дадем пример с феновете на Левски. Да, много хубав пример. Не, наистина е хубав пример. Те доказаха, че никой не може да се габарка и да се подиграва с Левски. Това, че аз пиша някакви текстове и се базикам с моите приятели левскари, разбирате ме какво казвам. Никой не може да се подиграва дори и с феновете на ЦСКА. Ти може би няма да се съгласен. Или с феновете на Ботев Пловдив, или с феновете на Локо Пловдив. Това са големи... Те четири куба е ясно. Не, защото тази пролет феновете спасиха Левски, това е. За което трябва... И си го спасиха без никакви условности, го казваме това нещо. Защото обичат отбора си. Защото просто го обичат отбора, защото просто платиха, събраха едни 2-3 милиона и тези 2-3 милиона спасиха... Но този, не повече, но този модел е... И доста са, но доста. Този модел то само на първия транш, така да го кажем, бяха 1,5 милиона само от абонаментни карти, от дарения за... Дарения една сума, която просто спаси лиценза от целия клуба. Но това няма да стане в Бургас. Нека да бъдем честни. Еми ние няма да стане. Всъщност, Бургас дори не е необходимо феновете да правят такива огромни жертви, които направиха феновете на Левски. Просто е необходимо да дадат по 5000 души на матч и да дадат по 5 лева. Да, и аз така съм го изчислял. Това са 25 000 при 15 домакинства, дори в Б група да е. Да, това е прилично. 300-400 000 лева приход. Но при това положение стигаме до
отново до ръководство, до селекция. Да, приятно е да гледаш добър център нападател като Венци Христов в Нефтохимик, но защо да го взимаш, ако не можеш да му плащаш заплатата? Нали, защото Венци Христов, Венци Христов си тръгва в един момент с основание, тъй като не му плащат повече. И сега блокира лиценза на Нефтохимик. Но той е в правото си. Никой няма право да се сърди на Венци Христов. Той е професионален футболист и той си защитава правата. Естествено, той е бил прецакан в случая. Не трябва да се взимат такива играчи. Напълно съм съгласен. Не трябва да се, да се прескачат нива. В край на краища, ако знаеш, че нямаш сили и ресурс да издържиш в Б група или в А група, нямаш място там. Защо трябва да насилваш нещата? Ама то се вижда и с по-малко пари, че стават нещата. Един Локомотив Пловдив с бюджет 3-4 милиона лева, играе доста приличен футбол. Да, Славия по същия начин. Аз мога да погледна и към Бургас. С много малко пари Диан Петков направи чудеса. Нали, замисли се, спрямо всички много други отбори в Б група, които са под Нефтохимик в класирането, Диан Петков постигна... Пето място е безспорен успех. Ами да, с какъв бюджет? Смешен бюджет спрямо останалите. Тук беше и Недялко Москов, който каза, че доста често имал напрежение, проблеми, забавяне на заплати. И въпреки всичко, тези играчи, този треньор и това ръководство, трябва да отдадем дължимото и на ръководство, успяха да задържат Нефтохимик в... Включително, че спомен Недялко Москов каза, че е имало и седмици, в които не са и тренирали. Да, което не е правилно според мен, но това си вече тяхно решение. Но в момента отборът е занулен, клубът е занулен. И отново казват, дайте на общината, дайте пари, ако общината каже, но ние не можем, как да дадем, те ще кажат, ах, гадна община или ах, гаден общински съвет. Това ли е така? Значи, за да се даде в общинския съвет има едно желязно правило, ако вземеш, ако поискаш пари да бъдат дадени за нещо, трябва да кажеш откъде да бъдат взети. Тоест, какво друго да бъде занулено, за да се пренасочат пари. Източник на финансиране трябва да посочиш. Да. На предположение, че гласувам бюджета. И в един период през годината се прави преразпределение. Актуализация, но тази година специално ще бъде тежка. Със сигурност. Има се преди, че приходната част така е доста пострада тези месеци. Има се преди така още прогнози за туризма през това лято. Да, и като минете по централните улици на Бургас и видите свободни търговски площи с надписи дава се под наем, това означава, че икономическата ситуация след тази криза се влошила сериозно, така че не само футбола е... Разбира се. Разбира се, че ти си по-близък до Черноморец. Защо две години не се получиха нещата, за да стигне поне до професионалния футбол? Б група да се празнува 100 годишния юбилей, на който ти беше водещ в професионалния футбол. При положение, че ръководството направи никак не малко, освен че възкреси марката Черноморец. Инвестирам много в базата. В момента поне два от терените, централния и първи помощен, са в много добро състояние. Прекрасно състояние. Да. Сложиха се седалки, включително на централното игрище. Осигури се един отличен бюджет през последните две години. Дори сега на нова година се направи една много прилична селекция. Разкошна селекция. Да. Включително с футболист от тази група, което... Аз съм си мислил, че една от възможните причини за това е господин Костадин Марков даде абсолютна и безусловна свобода на екипа, който ръководеше клуба. Той просто осигуряваше, както ти казваш, логистика. Осигуряваше финансирането, осигуряваше логистика, взе всички играчи, които му бяха поискани. Не мисля, че се е месил в спортно-технически. Не трябва ли това да е истинския модел? Може би... Може би този модел не работи в Бургас, защото едва ли някой може да обвини Костадин Марков, че е звънял на треньора да му каже, ще пуснеш този или няма да пуснеш онзи. Никога не е правил такова нещо. Тоест, той е стоял както на запад президента или председателя или ръководителя, боса осигурява. Ми даре, но от другата страна също и Тома Томов. О, Тома Томов си дава сърцето. Абсолютно, да, за този клуб. Това казвам и Радостин Кишишев, и Слави Костенски дават мило и драго отбора да успее. Може би има няколко човека в ръководство на Черноморец. Всеки от тях дава всичко у себе си за Черноморец, но всички тези хора не са успели да постигнат нещо наглед много малко. Как да кажа? Да работят заедно. Да. Може би
всеки смята, че е основен камък или... Не знам, не мога да говоря. Основен камък, аз са няколко основни остри камъка. Аз съм отстрани, като да, фен на този отбор. Смятам, че всеки в ръководство дава всичко от себе си за Черноморец, но помежду си, ако не са сработени, той като излезат 11 играча на терена, ако всеки се изживява като лидер на този отбор, няма отбор с 11 лидери. Трябва да е един лидер, а останалите да го следват. Или да го обичат и да го следват, или да се страхуват от него и да го следват пак. Това са двата модела. Не знам, жалко. Смятам, че Черноморец имаше с тази селекция не лоши шансове да направи един добър пролетен полусезон. Божа работа, разбира се. Първите мачове при Слави тръгнаха много добре. Една единствена полуиздънка 2 на 2 тук в Бургас. И защо полуиздънка? Това е истинския футбол. Играеш... Да. Казвам, че мен... по-скоро очакванията бяха... Ако един отбор минава и газе всички наред, значи или първенството не струва, или нещо не е наред. И твоите хора, които фалираха, си минаха на парад там, като бяхте в група. За ЦСКА ли? Да, разликата между отбора на ЦСКА и останалите беше чудовищна като бюджет, като футболисти. Винаги му казвам, той обича да сравнява ЦСКА с този Черноморец. ЦСКА тогава бюджет беше много по-голям. Не, казвам, че има и такива случаи, когато се минава на Софийска. И логистиката беше много различна. Логистиката беше много на ниво. Тя как се води? Софийска? В групата там, как се води? Югозапад? Там общо взето... Смятам, че са един богат и ужасно бедни други отбори. Те просто... Макар, че там има отборчета интересни. Точно от Югозапада надолу. Еми, има сигурно. От Дупница, Кюстендил, Благоевград, Сандански, специално Петрич. Специално ЦСКА беше на организационно и финансово равнище на... Там съм чул, че се даваха за пачко 10 000. Аз мисля, че даже не се налагаше логистично да го... Не, за V-група категорично. Не, за купата на България си имам вече там... Е, това са теория на конспирациите. Типа как си, ти за какво ще кажеш? Купата на България, играха си, взеха си мачовете. Да. Така интересно, съперника им беше много интересен на финала. Не, той на полуфинала беше много интересен. Тъй да бъде. Не знам сега. Нали говорим за бургаския футбол? Не, нищо. Да, всичко. Викаш ли, като няма мачове от такова естество, трябва да говорим за ЦСКА и... Не, болка си е бургаския футбол, защото се срина. В момента Нефтохимик нямат един футболист на договор. Ами, да, в момента се... Черноморец категорично, поне според мен, място им не е в V-група. Не е в V-група като потенциал, но ще имат ли пари за V-група? Това според мен ще бъде прибързано. Не, аз не казвам дали конкретно в момента имат пари за B-група, казвам, че като име, като традиция, като марка. Не само като пари, като организация. Сега има нов шеф, нов диригент, Кишишев. Този човек е минал от юноша на клуба, през футболист на клуба, през тренер на клуба, сега взема този ръководен пост. Не може да се очаква от Кишишев, току-що е поел отбора, бам, влизат в професионалния футбол. Сколко е много голям. Да, тинката е бил, той е бил в Англия, бил е на някакво несъизмеримо по мащабите си ниво спрямо нашия футбол, но той трябва да има време да създаде организация за професионален отбор. Тази организация създава бавно, стъпка по стъпка. Няма как. Дори менталитета на играчите трябва да се промени. Менталитета на екипа, с който работи Кишев. Кишев как да наложи английския модел в Бургас? Той е пропит от английския модел, носи го в себе си, но как да го наложи на гола поляна в Бургас? Края на есения по сезон му взех едно интервю. Точно това каза, че да, като единици може би имат прекрасни футболисти, но някои явно просто нямат менталитет за отбор с амбиции, какъвто е Черноморец. Еми и това. Така че според мен на Кишев трябва да му се даде време, феновете да се посмирим малко в очакванията си или в свръхочакванията си и да дадат време на това. Може би от името Черноморец дойдаха тия очаквания, че като си във V група автоматично влизаш в B, щом си Черноморец. Никой не ти подарява нищо. Нима Созопол не заслужават или Марица Пловдив или Загорец. Сега сетих нещо друго, че преди всъщност 2005 година имаше
едно превъплъщение на Черноморец, не си се Черноморец 219. Ето той влезе горе-долу по същия начин, по който влезе ЦСКА. Ако помниш Краси тогава. 219 Черноморец на Подпочанов кога? Да, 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 да. Как влезе в... Да, еми... с едно равенство. Еми така е. Но тогава и логистиката беше на хубаво ниво. Плюс това беше осигурен бюджет 2005 година. 2005 година, мисля, че той даже Проточан го каза 2 милиона лева. Това за онези дни беше чудовищен бюджет и за Б група дори. За... 2 милиона в В група, така че те си прегазиха. Плюс това тогава се притече на помощ. Така, много футболисти се притеха на помощ. Помня си, играеха така ветерани, полуветерани. Благодаря на авторитета на Проточанов, успя да привлече и стария футболист на Черноморец, на Нефтохимик, мисля, че Митко Тренафиев играеше. Ами ето, ако, Киселичков, ако Проточанов е в един клуб, там не може да има, или в ръководство на един клуб, не може да има много лидери. Има само един. Така е, макар че той не беше директно отпреден. Е, добре ли, но той беше силната фигура. Той... Да, успя да ги събере. Не знам, с моделите се. Моделите в България са много странни. Аз смятам, че трябва да се заложи на модел. Винаги давам за пример Борусия Дортмунд. Борусия Дортмунд 2005 година, след упорито блъскане в стената с глава, в един момент ръководството решава. Ние постоянно даваме пари за скъпи звезди, застаряващи звезди, но с хора с имена. И отбора се обезкървява финансово и трупа дългове. И затова почват да обръщат модела. Налагат млади момчета от този регион и един вид залагат на, взимат неизвестен, относително неизвестен треньор от Майнц, или говорим за Клоп. И ми да, той е бил тогава са казвали, какво Клоп карал футболистите да бягат по стъкло. А защо? Ами за да не се страхуват от нищо. На трошено стъкло и да минали през стъклото, за да не се страхували от нищо. И всички казват, той е луд, ама ето Клоп направи Борусия Дортмунд. Това минаваше такива психологически прегради. Смятам, че моделът в Бургас е такъв. С местни деца, да, няма да има грандиозни успехи, но този модел се отблагодарява в един момент. Да, феновете ще казват, ама как, великият Черноморец, великият Нефтохимик. Но когато играят твои момчета, и когато инвестираш... Великият Черноморец 80-те години, примерно и 70-те, беше изграден 90% от играчи на Черноморец. Да. Всички местни кадри. Да. Всички до Ами и Нефтохимик от региона. Също. Дори от Бургас от региона. Диан Петков е кадър на Нефтохимик, Златко Янков е кадър на Нефтохимик. Краси, хубаво дай за пример Борусия Дортмунд, но пак отиваме на твоята любима тема с феновете. Там само като се изправиш пред жълтата стена, за отстрани няма да говорим. Е, добре. Кога ще се напълни стадиона, за да имаш... Аз ти давам друг пример. Грюнинген, Холандия. Явява се едно дълго момче, такова високо ячко на проби, на 16-17 години и казват, пич, не ставаш. И Ван Дайк се маха от Грюнинген и сега е стигнал до... в Ливърпул. 150 милиона евро. Искам да ти кажа, че в Холандия продават от Аякс Делихт на Ювентус, той е на 19 години, на колко, и го заменят с 17 годишен играч от Утрех, да кажем. Не се боят в Холандия всички отбори да налагат млади играчи. Добре, ще има сривове, ще има загуби, но винаги давам този пример. Идва Делихт и играе централен защитник срещу българските национали. Холандия срещу България. Бихме с 2 на 0 ли? С 2 на 1? На 0 мисля, че беше. 2 на 0. И нашите журналисти, нашите колеги се смяха много. Какъв е той? Тромов централен защитник, този нещастник. А той е на 17 години. Централен защитник в отбора на Холандия. И изнъж се оказва, че ние, които победихме тази Холандия, в момента сме пак на старото си място. Кое е по-надолу? Никъде, а Холандия и този играч. Затова смятам, че с стратегия, модела, с перспектива... модела на бургаския футбол той е пределно ясен. Развивайте школите. Това, което започнаха да правят пак и Нефтохимик, и Черноморец, развивайте школите, но инвестирайте в треньори, инвестирайте в... много по-евтино да инвестираш в детско-юношеска школа, в треньори от детско-юношеска школа, отколкото в Венци Христов, когото много уважавам. Много добър централен нападател, но той има... Той струва 50 000 лева. И е сменил 50 отбора. Ами, това са него, аз го харесвам. Той е добър нападател. Има качество, както и менеджера му е добър. Не, давам го като пример.
Венци Христо струва пари, за да го имаш в отбора си, трябва да платиш здраво, така защото е. Той, е, той е класа. Но като не, нямаш тези пари... Плаща заплати, сега... Като нямаш тези пари, вземи и юноша. Плаща и лихви, както се казва. Ими да. И данъци условни. А защо, защо казвам, че спасението на бургаския футбол е школите? Защото един мой приятел, от, той беше в чужбина доста години, върна се, сега е треньор в една от школите и той ми казва, няма да му казвам името, и той ми вика, ето виж, стояхме, ние ходим стари куци коне да ритаме на терените там на Каменица арена, на Милен Георгиев и на Челиков терена, и тренираха деца. И той ми казва, ето виж, заблежи как бягат момчета. Всички бягат, стъпват на цяло стъпало. С теб сме си говорили. И аз казвам, е какво от това? Значи смятай аз колко разбирам. Той ми казва, как, какво от това? Когато бягаш на пръсти, нали, не на пръсти, постановката на... Правилно да бъдеш. Да, бягаш по съвсем различен начин. Как, когато как, бягаш на цяло стъпало... Гепарда да, как бяга? Да, когато бягаш на цяло стъпало, се забавяш, не можеш да развиеш бързина. И аз си казвам, охо... То е наука, то е... Ами то, това трябва да се прави точно школите, да има двигателна култура, да. Култура на бягане. Кой, ти, кой развива тези неща? За съжаление, много малко са школите, в които се работи правилно в България. И като казваме за България, няма да го питаш нещо. Аз? Ми ти ще го питаш. За България? Ти си по-просто... Тук отделяме секторите вече, като я подкарат. Чакай, какви сектори? За Левски, какво казах за Левски? Според мен би искал да питаш дали си препознавач. А, как... дали съм препознавач? Предполагам, че би искал да ти пита дали си препознавач. Предполагаш. А искаш да кажеш дали съм от числото или от терето и дали съм препознавач. Точно, казвам. Все едно да питам почитателите на Ботев Пловдив. Вие почитатели на Металик Сопот ли сте? Или на Бероя Стара Загора, да кажа, защо не вдигате знамена с надпис Олимпик? Галата ли беше? Или Олимпик Тетевен? Започна се от галата. Или на Лок Пловдив да отида да кажа, а къде са знамената на Вилобърска Стендил тук? Защо не ги виждам? Сам знаеш, че тогава. Какво тогава? Позволяваше с закони и. А тогава можеше. И както и да. Значи тогава можеше, а сега. Не, бе, той сега може, то е видно, нали? То документално си го има. ПФК Литекс АД сменя името си на ПФК ЦСКА АД, ЦСКА Тире София. Абе, всичко е. Когато... Седалище се сменя и така нататък. Стана грубо. Добре, хубаво, припознали някой от двата отбора? Аз съм от този отбор, където е публиката. Защото другият отбор няма публика. Другият отбор има един ръководител, който... Не знам... Не искам да обсъждам ЦСКА. Говорим се за Черноморец и за Нефтехимик. Що да не обсъдим и ЦСКА? Какво да обсъдим? ЦСКА, смятам, че последният момент, в който ЦСКА можеше да се гордее със своя отбор, беше онзи матч срещу Монтана за купата, за купата на България. Тогава червената общност беше толкова щастлива и малко по-късно станаха едни юридически врътки, за които феновете не са виновни. Доколкото разбирам, ти предлагаш всички почитатели на ЦСКА да сложат по една черна лента и да кажат, ние вече останахме без отбор. Не, и да минат евентуално. Аз нищо не предлагам. Просто си тук, знаем, че беше фен на покойното ЦСКА. Продължавам и ми е интересно сега. Да... Ако ме питаш от двата отбора с това име, на кой съм фен, на този отбор, който играе в А-група. Те двата играят вече в А-група? Не, другия не играе още. И ще заиграе? Добре, ще видим пред колко зрители, пред... Пожелавам им успех. Ако изкарат национали, ако са полезни на българския футбол, прекрасно. Да ти кажа, ми се струва, че ще са полезни, защото най-малко разчитат само на български момчета. Щом почитателите на Левски са почитатели на ЦСКА число, нещо не е наред. Аз не мога да съм почитател на каквото и да, на какъвто и да било отбор с 4 букви. Няма как да съм. Аз съм си фен на Левски, нали? Няма как да съм почитател на... Тук разговора не стана на съвсем примитивно фенско ниво. Все едно да кажа, вие не сте почитатели на отбор с 4 букви, а как ще да е? Не, що да е на фенско ниво? Един от ръководителите. На кой ръководител? Как ще да е? Нали преди в фенския хумор има, че един от най-големите ви идоли е с 4 имена.
Как ще бе? Еми, аз го знам за... Това са глупости. Въпросният ръководител е невероятен пич и аз много го харесвам. И като футболист го харесвах, въпреки че нижеше гол след гол. Много вкарваш. Дори на 100 годишната на Черноморец се снимах с голяма радост с Гонзо и му казвам, ето какво не правим за футбола, аз и ти един до друг. Така че... Аз също го харесвам, макар че много рядко съм чувал Левскар да каже хубава дума за футболист на ЦСКА. Еми защо? Включително и Васил. Е защо пък трябва? Не мога да си преплете езика, не може това. Е защо да казва? Аз не съм казал, че трябва да казва. Никой не го иска. Не задължително и то е... Бе, никой не го иска това нещо. Може да го не действа. Казвам ти честно, винаги съм харесал Наско. Аз вече, еми да, аз и Гонзо казвам. Дори ще бяхте гостувал Наско в СКАТ. Наско е друга манджа според мен. Бяхте гостувал в СКАТ веднъж в едно предаване и казах, абе няма ли да го продадат Левскарите, най-после е Гонзо, че да спре да не размишва. Точно така, точно така. Те взеха, че го продадаха и да. Малко живнахме. Да, ама той пък там не можа. Добре, как го виждаш този мач, евентуалния сблъсък? Като подигравка, както Черноморец, как беше ПСФК Черноморец срещу 19-19. Да. Нали се срещнаха на някакво ниво в един момент? Като подигравка с футбола, така го виждам. Това имаше и по-рано, 2005-та. Трябва да се срещне той новия Порточановия Черноморец. Да. С Дражеви, ама Дражев отказа. Да. Смятам, че такъв матч е истинска гавра с... Може би ще звучи пресирано гавра с българския футбол, но добре, гавра. Това е твое мнение. Мое мнение е, че това е гавра с историята на ЦСКА, да се срещнат две ЦСКА-та. Що ми им харесва? Кои сме ние да... Аз не знам дали им харесва. Не съм убеден, че им харесва. Тъй като гледам на ето един отборник, на другия им харесва. Аз говоря за феновете. За ръководството. Ами за феновете не съм убеден, че им харесва. Еми не им харесва, това е гавра, това е... Не знам. Е, вижте, дори оператора как гледа и на него не му харесва. Той е по-скоро от неразбиране, какво си говорим. И на него не му харесва. На никой не му харесва, но това е още една идиощина. Както имаше два църковни синода, няколко СДС-та едно време с тирета. Имаше, три бяха. Аз винаги се извинявам, когато се самоцитирам, но съм извел един основен такъв математически закон, макар че бях много зле по математика едно време. Закона ми гласи следното. В България всичко се дели, само лудостта се умножава. В общи линии. Е, сега, ако се замислиш, нали? Делението е всичко се дели и по този начин умножаваме лудостта. Така е, добре. И това е. В футбол е също. Нека да питаме нещо друго. Да, ти си общински съветник. Такъв новия местен парламент от политическа партия Средноевропейска класа. Как се насочи към тази формация? Аз не съм член на средна европейска класа. Партията се развива и отлично и без мен да съм им член. А как се насочих? Ами, може би ти в началото, докато ме представяше пред вашите зрители и казваше какъв съм, що съм, пропусна да споменя, че съм пиар консултант. Създадах първата пиар агенция 2005 година и консултирам бизнеси, хора, всякакви политици и започнах да консултирам господин Бачийски. Защото той ми беше казал, че ще участва на изборите. Дори не знаех дали ще участва и като кандидат за кмет. И така и така обмислихме какво ли не е стъпка по стъпка и в един момент той ми предложи да стана част от листата. Питах жена ми, питах брат ми в щатите. Той е там, викам, какво ще кажете. И жена ми вика, давай, пробвай. Това е общо, защото не съм... си избродирал на ковьорче вкъщи партийната програма на средна европейска класа. Харесаме това, което предлагаше Бачийски. За летище Равнец, някои други смели такива идеи имаше и станах до него. Обсъждате ли спорт с господин Бачийски? Той беше председател на една комисия за стадион Черноморец. Да, и той откри разни нередности там. Доста откри. Доста нередности, опита се да се противопоставя на доста неща. Да, говорили сме за спорт. Той подкрепя спорта колкото може. Спорихме, дори на последната сесия спорихме лично с него, защото ние от спортната комисия искахме да се намали финансирането за тези два мъртви месеци, през които нямаше нито събития, нито тренировки, за да спестим малко пари от перото спорт. Той беше против, така че спорим и помежду си.
Няма тайна. Това е истината. Консултира го като PR. Него и листата. Преди да ги консултирам, аз влизаха по 3 човека, сега влезаха 5. Може и аз да съм някаква причина, е толкова. Разбира се. Затова съм ги консултирал. А може да е господин Бачийски, който водеше листата. Не знам. Краси, ако трябва да върнем на чисто футболната тема, кажи твоята гледна точка, защо от вкарването на ЦСКА София в А група, защо няма успехите, които всички вие привърженци на този отбор очаквате? Мъча се да цитирам по памет нещо, което беше казал Гриша Ганчев, че Левски и ЦСКА ще си играят за второто място години наред. Ще си играе кат. Добре де, ще си играе. Значи и ти си го слушал. Тая думичка... Да, и ти си го слушал това интервю, нали? Ще си играе кат. Това бяха точно. Левски и ЦСКА ще си играе кат за второто място години наред. Това... Сама и обаче за третото ще си играе кат. Добре, ще си играе кат за трето. А защото Локо Плорив се вклини, според мен, с чисто футболни средства. Абсолютно. Да, с чисто футболни средства. Имат един странен президент, който ни се води, ни, какво се казва. Странен човека, президент, който обаче отцели правилния тренер. Да, гласува му доверие, изчака го 2 години. Показа дълновидност. Да, изчака го. Докато ЦСКА викат Нестор Ел Маестро и след 6 месеца го махат. След това викат Любко Петрович, след това Крушич. Ами чакайте, то едно дете се отглежда, възпитаваш го. За мен години Стамен Белчев беше абсолютно неправилно уволнен. Да, а сега какво? Ще върнат Стамен Белчев, ще върнат вечния Стойчо Младенов, после пак няма на съдоволна, след това Любо Пенев. Както и в другия фланг се въртят едни същите гори. Това не е продуктивно. То е доказано. Но аз тук искам да кажа на Васил нещо друго, моето мнение, ако го интересува. Не съм ти го чувал. Ми не си го чувал, точно за това не си ми го чувал. Интересно си точно за това, което питах, аз не си го чувал. Няма, обидих се. С много голямо пренебрежение. Ти каза, ако се интересува, според мен не се интересува. Не се интересува, ами няма. Айде интересувам се, айде, няма, айде, стига. Не, сега сериозно. Значи, според мен ЦСКА отдавна ги няма тия успехи, за които говориш. Дори предното ЦСКА, истинското, за което говориш, до 2014-2013, за кого говорим тогава? При втория период на Лупи, при Титаните, ако щеш. Не. Добре ли, имаше времени такива изригвания. Последната титла 2008 година. Те бяха случайни. Случайно. Също 2008 година, последният отбор, който що година имаха нормален, беше 2008 година, с един куп чужденци, обаче и с един куп дългове, които Лупи натрупа. За мен най-силният отбор след 2000 година беше, т.е. бяха два, но за мен този отбор на Ешич беше по-силен. Да. Когато беше отстранен Байер Леверкузен, победата на Ливърпул не е смята, макар че е доста авторитетна. Но беше в матч без значение. Отстраняването на Байер Леверкузен тогава на пето място в Бундеслигата с два мача, мисля, че това вече си беше атестат за някакво качество. И от тогава в общи линии не е имало кой знае колко някакъв сериозен отбор на ЦСКА. Али тогава да питам, като сте в този червено-оранжев сектор? Второто може да го спестиш. И няма как да си го спестя. Аз не съм в оранжевия сектор, сектор. Аз дори не познавам този град, не съм ходил никога. Аз веднъж ходиш на един матч. Не знам какво е в този град. Сега пък му подкрепяш отбора, мога да не знаеш града какво има, но сега пък му подкрепяш отбора. Както е, защо? Айде, като каза за успехи, Краси преди малко го спомена, финала с Монтана. 35 000 Краси, мисля, че бяха. Не можеш да излъжиш толкова хора. Дори и Лупи не може да ги излъжи. На финала. Печелите купата, кому беше необходимо да се затрие този клуб? Тоест ние ще отговаряме сега двамата за нещо, пита, което... Те пита. Мен, нямам... Кому беше необходимо да се затрие този клуб, да се припознава Литекс? Нямам представа. Кому беше. Не е било. Ти много добре знаеш кому беше необходимо. Беше необходимо на ръководството на Гриша Ганчев по-точно, за да може да ни плащат 35 милиона дългове за това. И от тогава 35 хиляди... Натрупане безумни договори с менеджери, с някакви футболисти играли по 3 минути и трябва да вземат 100 хиляди евро. Добре ли ние в момента как се събираме, плащаме, даваме... Какво сте платили? Ими няколко вноски на НАП най-малкото. Колко? Ими няколко. Ама как, нали, говорим за 24 милиона, няколко вноски от НАП са 300 хиляди. Говорим и за разсрочени плащания. Еми на ЦСКА не им разсрочиха. В момента си имаме и погасителни планове. В момента не тежат и ние колко казаха, ние 2,4-2,5 милиона текущи задължения.
Всичко друго... на един дарител аз сещам... Всичко друго... Поне за един дарител аз сещам, който ще ви дари... необходимата сума. Добре дошъл е. Добре обезпечен с ресурси и дарител. Смятам, че няма да имате проблеми. Всеки дарител е добре дошъл. Смятам, че... отбора на Левски, не знам защо му отделяме толкова много време тук, не върви по правилния път. Правилният път беше този, по който пое ЦСКА. Между другото, ЦСКА трябваше да поеме по него много по-рано. Просто да... такъв е истинският път. Нямаш пари, нямаш място в този клуб. Да кажем, нали? Ако аз нямам пари да платя куверт или някаква входна такса в определено заведение, ми не ме пускат вътре. Стоя отвънка и стискам зъби. Същата работа е за професионалната футбол. И кой от ще препознаваш другата дискотека или не, това е по-ефтин куверта? Преди това, че ЦСКА изпадна в... той дори не трябваше да изпада и в В група, не знам. Това, не знам защо в В група трябваше да почне... професионалния лиценз се взима, пък В група вече се водят... Добре, значи се изпадна. Това беше честно и правилно. Болезнено, гадно, но това беше истинско. Вие не. Защото... Тогава краси... Пирин Благоевград за колко беше изхвърлен? Нямаше. Какво 500 000 лева. Да, а Локо София за колко беше изхвърлен? 6-7. А защо няма погасителен план за Локото? Има за... А защо Гигов не го направи? Значи отиваш, говориш, институцията прави. Мислиш, че не го е направил? Ами явно не. Добре, значи не го е направил. Еми, не го е направил. Готова. Сините са го направили. Дарители. Така изглежда. Най-хубавото нещо в Левски в момента е публиката. Нищо друго нямате. Имате история и публика. Това е прекрасно. А имате публика заради историята. Но не отнемайте историята на ЦСКА, само тя не остана. Ма ви сами се отнехте. Реално. Добре. Историята на ЦСКА няма кой да отнеме. Не, историята на автентичното ЦСКА няма кой. Няма и как да се отнеме. Не знам, вашите зрители сигурно стоят и казват, те какви говорят. Това го дъвчим, безмислено е. Никога няма... вие да убедите почитателите на ЦСКА в правилността на вашия модел и обратното. Безмислено е, дайте да не си губим времето. Но вие, помни ми думата, никога феновете на Левски, това съм готов да заложа всичкото си движимо и недвижимо имущество, никога няма да се радвате повече на матч с числото, отколкото с тирето. Помни ми думата. Ще се радвате повече на матч с... А защо напълнихте? Защо рекорда ви точно беше... Така. С неавтентичен отбор като посещение. Първият матч с неавтентичен отбор беше бая рекорден като посещение. Матч, защо? С призиви, надъхване, с призиви, с всичко. Да, защо? Не знам. В предното предаване, мисля, че го обясних, тук вече не става въпрос за припознаване на... А вие с Коци Марков сте говорили за Левски и ЦСКА? Ей, той знаеш, че е болен Левскар. Част от разговора... Аз му казах, ти напускаш Черноморец, за да поемеш Левски. Така му казах. Там го казах, че тук вече говорим за борба на идеология. Не, че сме припознали преименувания Литекс, но когато знаем, че отсреща ще има, да кажем, едни 10 000 фена, ние какво трябва да направим всъщност? За да не припознаем отбора, който е на терена, да се оставим нашия без подкрепа. Не, вие тогава признахте ЦСКА с появата си. Това е. Не. Ние отиваме да си подкрепим отбор. Аз като отида да си купя за кино билет, защо отивам? Отивам да гледам продукцията на даден продуцент, режисьор, на сценарист и актьорска игра. Конкретно, заради този продуцент, заради този режисьор, заради тази актьорска игра. И отивам в киносалона. Ако филма е тъп, казвам, филма беше тъп. Или филма беше хубав. Вие също. Вие отивате на стадиона, за да гледате как вашия отбор евентуално ще победи някакъв неавтентичен отбор. Аз казвам, че отиваме на стадиона, за да се подкрепим отбора. Еми не си спомням защо... Защото като знаем, че... Царско село, ще отивате песни човек. Бистрица. Да, примерно. Добре ли, някой от вас слуша ли? Какво обяснявам? Че като знаем, че отсреща ще има 10 000 примерно. Ние какво трябва да направим? Да се оставим отбора без подкрепа, за да не кажат някой, че сме припознали... Не, аз... Преименувания Литекс. Трудно разбирам. Трябва да си го оставим без подкрепа ли отбора? Ние само това питам. Не, никога не трябва да оставяте без подкрепа отбора си. Никога. Да не говорим, дори, че примерно срещу Лудогорец имахме повече публика, отколкото срещу ЦСКА София. Никога не трябва да... Този отбор толкова сребро е спечелил, че трябва цял живот да го обичате. Майто, вие пак отивате към тиникиите, които за вас са най-важни. Спора много влезе в махленско ниво сега. Не, защо да е махленско?
Сега няма нападки, няма обиди. Няма нападки, няма обиди. Това, което направи публиката на Левски през последните 2-3 месеца, беше прекрасно. Казвам го от сърце. Заслужава уважение. И това трябва да е един добър пример. Но кръвосмуците, които смучеха бая време от Левски, трябва да ги накажете, да ги изобличите и да не ги допускате никога до вашия клуб. И навсякъде е така. Мислиш ли, че е възможно? Защото и в Черноморец, и в Нефтохимик, в добрите периоди на отбора, изведнъж се явяват някакви хора, които искат да станат част от успехите. Но когато съвсем естествените неуспехи, във футбола има успехи и неуспехи, но когато настъпат трудни времена, тези хора изчезват. Имаше един период, в който не кръвосмуци, направо се точеше много сериозно. Да, не знам дали Коци Марков ви е обяснявал от кой ли не е получавал съвети как се ръководи клуб, но когато Коци Марков е казвал на някой от съветниците, абе да изкарате някой лев, нали, така да подкрепите, ага, настъпва едно неловко мълчание. Нали, или се сменя темата. Ами да, така че в Нефтохимик и в Черноморец, понеже ти споменават, дали ще се появи някой. Нали говорихме, може ли да се появи някой? Ами този някой, като се появи, например господин Павел Бушнаков, и се появяват сигурно 100 човека, които да му обясняват как той е да харчи за футбол своите пари, които е изкарал със своя си бизнес. И той човек е доверчив, този е легенда, ще го послушам, този е легенда, ще го послушам, и накрая казва, няма резултат, парите ги няма, отбора е зле и всички ме, няма резултат, и всички ме псуват. Парите ги няма, искат още пари. И всички ме псуват. Точно така, в България точно това е модел. Да, той си е взел връщени свои пари, накрая те изгонят с освиркване. Дава и го псуват. А той, Бушнаков, не ги дава на сина си, не ги дава на внуците си, не ги дава на... Много случаи има такива. На служителите си ги дава в една кофа без дъно. Затова най-честно е да се тръгне от първата стъпка, детско-юнска школа. Модел на Борусия Дортмунд. Да, трябва да има все пак някакъв представителен отбор. Е, добре ли ти? Ти би отишъл да гледаш, да кажем, сина си. И твой син би отишъл да гледам. Защо? Ние ще застанем рано до рамо и дори и него ще извикаме. Или ние бихме отишли да гледаме дъщеря. Като знам, че са бургаски деца, би отишъл с удоволствие да гледаме. Да, ние тримата ще гледаме как дъщерята печели евентуално републикански или европейски медал, дай Боже, нали. А когато е наше момиче, искам да кажа момиче от махалата, от комплекса, от града. А когато дойде някой... Някой като е приятел там, Венци? Не, Венци поне е момче българче. Говоря за някакви такива случайни. На третия меч казва, аз не се чувствам щастлив тук и се заминава. Не, в Левски и ЦСКА се събираха, взимаха ги така на килограм, с едни договори по 200 000 евро на година, играеха по 15 минути и после... А то масло дълговеца има му заради това. И много ми е смешно, като кажат, например, ние с тебе искаме Васко, талантлив, млад български футболист. И неговият президент казва, ма той струва 1 милион евро. А как? Глупости! Как? Аз затова ще взема 11 малки негърчета. Да. Как беше на Агата Кристи? 10 малки негърчета. Ама не, сърбите го правят. Те имат и добри вътрешни трансфери и затова сръбските футболисти и хърватските струват много. И Черна гора. Когато 15-20 милиона вразимат. Черна гора, какво първенство имат, че ще продадат играч, да кажем, в Бундеслигата или в Висшата лига, или в Италия. Черна гора нямат 1 милион души. Или Босна. Босна и Херцеговина. А именно за това, че родните президенти не уважават българските играчи и смятат, че те не струват толкова, ами затова струваме. Мисля, че пример с 1948 уважават българските играчи. Да, видях, взеха Мартин Камбуров. Българин, това е изключително перспективен ход, дългосрочен. Доколкото разбрах, че Глен Иванов ще вземат. Това е, смятам, че е една инвестиция в бъдещето с хоризонт поне 8 години. Национал. Мартин Камбуров е... И бъдещ трансфер. Мартин Камбуров е рекламен ход и е много добър рекламен ход. Мартин Камбуров е класа, много висока класа. Да, но чакай се евентуално да щупи рекорда на Жеков. Да, ако щупи рекорда, аз ще бъда много щастлив. Нищо, че ще го щупи с този отбор. Ще бъда много щастлив, защото това на 40 години да правиш жалки много по-млади от теб играчи е достойно за уважение. Аз съм виждал, че още е класи на да, масово... Чакай, Боримиров се върна на 39 години от Германия и правеше смешни тук всякакви халфчета от всички отбори. Боримиров на 39 години. Ами, значи, ти няма да го беше... признаеш, но Бенуа, кое пристигна от Интер, беше играл на 36 години, играеше в ЦСКА и правеше... Какво означава да не го признаеш? Не, правеше луди съперници. Да. С това ти казвам, че
Мартин Камбуров, това, че го взимат ЦСКА 1948, си малко пиар ход. Ето, ние ще подобрим рекорди, дай Боже да го направят. Нека. Но не се прави... Ще върши работа. Има преди, ще върши работа. Но също времено взимат и юношески национали, и младежки национали, чудесно, и млади момчета. Чудесно, похвално. Можем само да... Можем само да поздравим ръководство, селекционния отдел и... И в интерес на истината ми се струва, пак правите малко греша, но май само ЦСКА 1948 и Славия ще играят с, само с българи. Еми... Ари, Славия имат едно вратарче грък, който обаче от сума време в България. Еми, какво да кажем? Поздравление? Не, наистина. Щом налагаш, взимаш млади играчи, но не трябва да ги унищожават, защото младите играчи могат да направят два феноменални мача и 8 жестоки и посредствени. Бях си говорил веднъж с Милен Георгиев и той ми казва, сега като превъртам лентата назад, нали, Милен Георгиев, един от легендарните тук нападатели, и той ми казва, като превъртам лентата назад, се сещам за мачове, от които се срамувам ужасно от представянето си. Играл съм много слабо, много посредствено, но треньора, който е бил тогава, е казал и на следващия матч, ти ще играеш, ти ще играеш. Но, защото е виждал в него потенциал, виждал е в него качества, ти ще играеш. И накрая Милен Георгиев заигра и направи една много прилична кариера. Да, не е бил вселенско. Да, играй в Белгия, играй в Китай, играй в Русия, в Санкт-Петербург. Гърция, играеш. Да, в Гърция. Та, Милен не казва, треньорите вярваха, моите треньори вярваха в мен и той в един момент е придобил увереност. Затова казвам, че ако ЦСКА 1948 взима млади играчи, но ги чупи за 3 месеца, т.е. казва, ма ние не можем да постигнем успехите, към които се стремим, това ще е грешно. Трябва да им дадат време. И като сме на тая тема, станем треньор един човек, който прекрасно познаваш. Да, той има големи амбиции, голям размах, визионер е. При първата му пресконференция или втората нещо не ни хареса и каза, аз няма да побългаря своите, как да кажа, своето немско, германско ноу-хау за футбола, а напротив ще наложа моето ноу-хау в българския футбол. Говориш тук, като беше Бургас? Да, така каза, че той ще внесе немски порядки в бургаския футбол, а не да внесе бургаски традиции и футболни порядки в, и в немското внесе, ноу-хау. И какво внесе? Спомням си, че той първи каза на глас нещо, което никой не се осмелява да каже. Че в Бургас има място само за един силен отбор. Направиха го по брутален и варварски начин. Тогава унищожиха Нефтохимик. Това беше един от греховете на... Ето, вие казвате, че аз съм почитател на Черноморец, но смятам, че това беше тежко футболно престъпление срещу Нефтохимик. Тогава унищожиха Нефтохимик, за да имало един силен Черноморец. Така се случи. Беше отвратително. То се случи така, защото се направиха безумни проекти и ти беше много прав, че политиката се свърза с футбола. Да. 2005 година, 2006, когато беше създаден, че той е новия Черноморец. Да, това беше престъпление срещу Нефтохимик, същевременно нямаше много общо с Черноморец. Един собственик имаха двата клуба. Да, а и нямаше много общо с Черноморец. Аз тогава изяснявах, че Черноморец играеш с някакви петролено мастилени, какви мини странни фланелки. Просто имаше проект, който трябваше да бъде реализиран. Йоан Костадинов тогава каза, ще стане само ако направиш нов футболен отбор. Нали? И той каза Черноморец. Да. 2006 година. Да. Черноморец Бургас. Всъщност сега каза Черноморец Бургас София, глупости, песен каза Черноморец Бургас. И унищожиха Нефтохимик и ми изхвърлиха. Всъщност един собственик на два клуба беше безумна работа. Да, да, да. Просто трябва да се потърси съвсем друго решение. Но... Балъков в тази си... В тази част от неговия проект е прав. Бургас може да има само един много силен отбор. Не може да има два много силни отбора. А, много силни, да. Нали? Може да има само един много силен. Един доминираш, един, да. Тук съм съгласен, да. Но два може да има. Но не трябва да се решава административно. Този отбор ще бъде силният, този слабият. Нали? Тогава така беше решено. Този отбор ще бъде отбора на града, този ще бъде кръводарителя. Не може да... Това трябва да се реши по бизнес начин, по футболен начин, по икономически. За мен Нефтохимик... Големия проблем на Нефтохимик беше, че се скъса с пъпната връв. Той се казва Нефтохимик. Да. Да. Нефтохимик. Името на нефтохимическия комбинат. Ако бе запазена традицията, сега въпросът е, че беше приватизиран завода, дойдоха нови собственици. Няма значение. Валентин Златев се доказа, че дава пари за спорт. Няма лимити. Той, освен това, също е човек с
мащаби на мисленето, баскетбола, това, което направиха в баскетболно отношение Нефтохимик, смятам, че... За ресурсите на завода е 7-8-10 милиона са нищо. Нищо не са. Но се инвестираха милиарди. Нямам преди, че Валентин Златев като лично, личен ангажимент направи така, че да се инвестира в баскетбол, да, и направи доста. Тук не говорим за личен ангажимент на Валентин Златев. Като пристрастие към спорта. Да, ясно. Като любов към спорта. Но аз говоря, че жалко, поне според мен ресурсите на комбината, той вече не е комбинат, вече е рафинерия. Е, жалко, че не намериха път към сърцето на Валентин Златев. Скараха се на Спортучанов. Еми, защо бизнеса не инвестира в бургаския футбол и спорт? Одеве го казахме. Ето, бизнеса явява се един... Как да кажа? Той направо е като камикадзе. Собственика на... Нали мога да кажа името на фирмата? На Master House. Явява се и инвестира от личните пари, които той е спечелил, спестил, и той ги инвестира в футбол. И знаеш, тези пари започват пред очите му да изтичат. Няма възвръщаемост. То възвръщаемост някъде има, Краси, тук в Бургас. Има, ако чакаш има отбор да ти връща парите. Добре, каква е възвръщаемост. Финансово няма къде да стане. Има. Създай юноша и го продай. Отново се връщаме за тук Черна гора. Тук съм съгласен с теб. Но трябва, ти си прав, че трябва да започне да се купае отново. Недялко Матушев ми казва, преди години беше тренер на... Неделчо, ясно, Недялко, извинявам се, трябва да подаря риза. Господин Матушев ми каза, бях тренер на младежкия национален отбор. Сега не се сещам, 17 или 19 годишни. Ю-19 ме бяха помнят. Може би Ю-19, да. И казва, играем срещу Хърватска. Винаги го давам този пример. И преди матча някой му казал, гледай номер, търчем номер 10 от Хърватска. И изумителен играч, има огромно бъдеще, ще стане световна футболна звезда. И Матушев казал, ми виждам аз едно такова клющаво, ниско. С една така дълга коса. Лука Модрич. Нашия играч, който е пазал, нашия футболист, забравих му името, смятай, той нищо не е направил нашия играч от там нататък. Буквално го е изял в този матч. Буквално го е изял. И след Лука Модрич в момента къде е, ти се сети, а този играч, аз дори съм забравил името, но той нищо не е направил. Матушев ми казва, някъде от между юношеския, и всички го казват, между юношеския и мъжкия футбол и мъжкия, даже бих казал... не се къса връзка, няма. Да. Няма връзка, се градят, няма връзка с този номер. Трябва да се градят много комплексни играчи. Няма връзка с този номер. Точно така. В този контекст, който го каза, наистина може да се печелят пари, но трябва да се работи много професионално, трябва да се инвестираме истински. Не тренирате школата да взимат 800 000 лева. Отново ще дам пример с... Да бъдат обезпечени да мислят само за това, защото сега повечето треньори работят на две места. Да. Не искам да избравя имена, ти ги знаеш. Това е ужасно. Как ще работят? Хората работят и отиват там на стадиона... Като лекар, който работи на три места. Това е ужасно. После отива в... Няма какво да уточня. Отново се връщам във времената, когато... И това ги разстройва. Когато Христо Първоточанов и Пламен Киряков бяха в един екип, в една лодка и гребяха заедно. И един ден Пламен Киряков ми казва, бих просто много щастлив. И аз към какво става пацо, и той казва, ами завъртяхме колелото. Тоест те 4-5 години Проточанов и Киряков са инвестирали в юноши. Ето взеха и както казахме от ЦСКА, нали? Това в един момент започна да се отплаща. Защото почнаха трансфери, да има интерес към тези играчи. Не беше развит както трябва. Но не, бил е някакъв опит. Имаш момент. Да. А това е правилният път. Венци Стефанов го доказва. Добре, Славия няма да стане шампион. Окей, добре, няма да им позволят. Но ако те продължават така, всички талантливи играчи ще казват, абе аз когато да играя в Славия, ще играя в А група. Ще ме гледат чуждестранни менеджери. Ще ме продават в Италия, ще ме продават в Австрия. Тогава защо да не отиде в Славия? Нищо, че ще пада от Лудогорец и от ЦСКА, ама като блесне. Така че за мен ще пътя... Ще бие Левски на финал. С автогол. или не беше тогава, друг не матч беше. Автогол беше по-рано. Везелов, да. С Дуспи загубих. Да, с Дуспи. Еми, извинявай, аз дори този матч не го гледах. Към кой ще гледам триумфална синя радост? Аз го гледах отблизо от пистата. Аз наистина, от както победихте, какъв беше един отбор на седмо място в Италия? Киево. Да, Магарицата от Верона. Еми, Магарите, само на седми в Италия. Не, това е Пракора. Та, нали вие ги победихте, защото какво стана? Милан ли изхвърлиха? Кой тогава? И трябва и за това Юве ме отидохам долу. Тогава беше Калчополи. Да. Бях на летището София, слизахме, връщах се от някъде и слушам гърми радиото и се чува гол, Томислав и Валио крещат и аз казвам, ух, те се класираха за Шампионска лига, сега няма да се траят. От тогава всъщност аз не съм гледал, кога беше? 2007-а? И 6-та лято. И 6-та. Не съм гледал матч на Левски, дори срещу ЦСКА не съм гледал. Аз съм се откъснал от
от футбол. Особено като сложиха, като почнаха плавно да увеличават таксата за гледане на българския футбол, принципа ме дразни. Няма проблем да доплатя още един лев или два, но ме дразни този принцип. Абе, всяко лято се ги дига. Кой едно левче, ми сега станаха 9 лева. Ами, не ми харесва това. Търсим европейски нива. Аз гледам испанско. Ами, трябва това никой не му харесва, често казвам. Не, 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 няма проблем. Един лев, сигурно и сега ще изкарам един лев. Ма, не, ясно. Принципа. Ти 10 лева, така. Защо да няма проблем? Значи, оня ден... Принципа ме дразни. Оня ден един колега в сайта пусна, че в Кота Спорт, че в Англия по спомен, една трета и от мачовете сега ще бъдат излъчвани безплатно. А тук дигаме таксата. Е, да, ма там едните безплатно бяха за 50 паунда. Макам сега там една трета... 50 паунда, ма там гледаш друго ниво сега, това още някакво да говорим. А тук дигаме таксата. Нямаш 3 месеца никакъв футбол, заглавичкват на с беларуски, ама таксата не пада тогава. Да. Между другото, има ли... Това е политиката на собствениците. Трябва да водят дъщеря ми на балет. Добре. Ще ме се карат. Не. Добре. А, просто много време... сладък, много сладък разговор. Не, приключваме. Много сладък разговор. Аз ти благодаря. Нека заключим. Не, да ми... Боже мой. Заключим. Думи обаче... Сложих... Не, не ще сложих край. И без това се облягахме. Но просто много сладко си говорим. Прекрасно е да... Оптимист. Да комуникираме, пък и какво спор се получи за Коса Спорт. Аз винаги съм оптимист. Вярвам, че бургаските таланти ще се появят. Вярвам, че може би някъде сега измежду един или двама от отказалите се футболисти или наскоро приключили с футболната си кариера, ще има треньори, за които ще се говори. Новия Херо, да кажем, или новия Матушев. Дай или... Защо новия? Дори стария Миро Косев. Какъв стар? Той е младо момче. Казвам, че треньори има. Треньори има, има и таланти. Остава да... Надявам се наистина да се получи тази химия между талантите, треньорите и ръководствата. И бизнеса. Съзнателно казвам петия елемент. Политиката вън от спорта. Политиката вън от футбола, изобщо от спорта. Значи казваме таланти, треньори, ръководство и икономика. Това е връзката във футбола. Политиката няма място вътре. Защото тогава иначе ще четем и ние SMS-и, в които един човек казва... Пратете ни тези двама футболисти. Нали, това няма място. Това не е хубаво. Благодаря ти. Ясно, много благодаря. Прекрасно гостуване. Не усетих време. Винаги си добре дошъл тук. Благодаря ви още веднъж и надявам се да не сме оттекчили зрителите ви. Всичко окей.